τόπου του Εβραίου. Σου τι λέγαμ. Лягам си. С дрехите, които бяха на гърба ми, това ми беше на гърба. Нали трябваше да спим с дрехите, бе, човек? Не, бе, човек, може да си легнеш и гол. Наско си е легнал гол. Какво? Да. Нищо не те чувам, бе, човек. Мила, тук и си говори с мен аз. Да, ще дойда там. Ничего. Ти ще обикараш без топки, аз ще дойда с 8 топки до тебе да си говорим. Наско спи гол, всички спят. Всички спят. И ти затова ли се съблече и си махна топките, защото всички спят? Тле. Не, нямаше право да ги сваляме тези дрехи уж. Мен тук ще ми отичат краката и болния крак, те ще си махат топките. Не, аз ти е бете майката. Говори, Биг Брадър! Съквартиранти за неспазване на инструкциите. След номинациите с нощи и след финала на седмичната ви мисия, Big Brother отнема заради божа на 20% от бюджета ви за следващата седмица. Това е всичко, съквартиранти. Big Brother ви желая спокойна нощ. Ма вие сте голи също. Окей. Извинявам се, но... Неспазване на инструкциите. Или просто искате да вземете проценти, защото... Говори, правим се квартиранти. За неспазване на инструкциите след номинациите вчера и сваляне на оковите от страна на Валентин Кулагин, Биг Брадър отнема нови. 20% от бюджета ви за следващата седмица. Аз ги свалям само да си махна дрехите. С тях ли да спя? Добре. Въжи за спането. Не разбирам, Божана, как не реши правилата. Каква за вчера? Те сега се взимат за вчера. И то всички си не ги върха някои. То трябва да си псотни? Не.
сложихте лампа тогава? Това е Лелката от детската градина. Лелчето. Айде ги взете тия лампа. Говори Биг Брадър за квартиранти. Биг Брадър отправя последна молба към всички, получили номинационни гласове, при последните номинации да поставят оковите си. Биг Брадър ви съветва да не подценявате неговата решителност. Докато спим също ли? Биг Брадър, докато спим ли? Работи. Да спиш по ковите. И ще се гръпи ли за ковите? Не съм. Не съм трябва. Ще ще не биш успят качи. Не те пробваме за да си. Пробвахме два пъти. Не виж, че не искат да спим, пускай да се нещо това. Да се свет, да се сложим нещата и тогава. Синчирите. Три синжира, Роби. Боби. Ще ти прави турбо, курво. Преклепна печата. Жена. Сега доволен. Имат по три топки, не могат да си ги носят, братче. И по две. Голям проблем. Две топки да си сложиш. Аз колко аз моите 8. Ще трябва почистила пак. Биг Брадър събрал ли гората и фата пак?
Говори, Биг Брадър, моля Ричард да се ви в изповедаването. Здравей, Ричи. Здрасти, Биг Брадър. Голям дерт се оказаха тези гюлета. Ами, да. Ти поне имаш само 4. Не са малко. Има се квартиранти в къщата, които носят двойно повече. Само един ме води. Тежко ли? Ами, зависи. Не толкова, защото... Понася се. И по-тежки неща има. Не, утре. Утре му ги помолих и казах, че утре ще ми донесат. На лекарите? Само да ме видят, какво ми има. То няма какво да се види. А за брадата?
37, там за тук.